Паметникът на загиналите в боевете край Драва по време на Втората световна война петима жители на стралджанското село Джинот е изграден преди повече от 60 години. Сега към паметната плоча ще бъдат добавени още 40 имена, издирени неотдавна в архивите на загиналите за България жители на селото в Балканската и в Първата световна война. За възстановяване на войнишкия паметник са отпуснати 5000 лева. Загиналите са петима наши жители. Признателното население им издигна паметник. В течение на годините обаче се появиха повреди по него и се наложи сега да бъде основно ремонтиран и обновен. И за целта от община Стралджа беше подготвен проект под ръководство на замкмета на общината господин Гроздан Иванов. И плана на проекта беше одобрен и сега предстои ремонта на паметника. Ще се поставят и снимки. Наоколо ще бъде и ограден с подходящ постамент, ще бъде и осветен. Наше предложение беше към този паметник да бъдат изписани имената на падналите през Балканската война с 23 жители на село Джинот и през Първата световна още 17. Общо 45 човека от целото сме дали жертва през войните. Ремонтът в село Джинот ще започне в началото на пролетта. Тогава ще бъде ремонтиран и войнишкият паметник в село Роза. Средства в размер на 6000 лева са предназначени за ремонт на паметника на загиналите руски войни и български опълченци в руско-турската война от 1877-78 година в местността Бакеджиците. С 3000 лева ще бъде изграден паметник на загиналите във Втората световна война, жители на село Мамарчево.